Световния ден на музиката и на поезията. И може би именно заради това ще започна с поезия, като ще помоля колегите най-официално да ми пуснат музикален фон, за да включим и музиката като изкуство и така началото да ни е в тон с хубавия ден, пък и с хубавото ни предаване. И така. Пейзаж. Гореше в есенен пожар гората. Аз вървях по билото на лятото. Берях коприва в приказка позната.